Чакай, от тук ще почна. Това е стъпка с ляв и дясната ръка. Дигаме десния и дясната ръка. Десен, завъртаме дясната. Имаме стъпки ляв, десен, ляв. Метът, в който стигнем тук, веднага хващаме с двете ръце си хващаме някакви дрехи. Каквото си намерите. И имаме ляво рамо, дясно, ляво, дясно, ляво, вълна. Окей. Okay. Казва, тук започва припева и е доста разпято всичко. Казва, първата дума е move и я разпява доста време. Тоест, като направите, той казва when you move I, това е на move. Окей? Okay? Какво се случи? Ляво рамо, дясно, ляво, дясно, ляво, вълна. И слизам надолу. То не е вълна, е просто един грув такъв надолу, който имам вълничка от гърдите и потъвам надолу към десния крак. Да? Това е след десен. Ляв, десен, бум. И надолу. От тук местим петите напред и назад. В смисъл местим ги наляво и надясно, но в случая напред и назад. И след това имаме едно топсване на ръцете, такова по-агресивно. И подскачаме и се местим напред. Това ще бъде му, у, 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 уф. И акцент. Да, и се приземяваме десен ляв. Тосваме ръцете, хвърчим, бум, и се приземяваме десен ляв. Още веднъж, след това, това е десен ляв, десен ляв. Веднага е левия крак с лявото рамо. Бум, и надолу, напред, назад, акцент. От тук имаме стъпка с десен назад, двете ръце са в имруци и ги завъртаме така като мелница. И тръгваме назад, смисъл това е такова пътуване, отдолу и назад. И тръгваме с дясна ръка и след това лава и дигаме левия крак. Значи стъпката е с десен, десен и дигам левия. От тук киквате се едно, смисъл се изпъва през коляно в контра, левия крак в диагонал. Леко отваряме ръцете нагоре, за да преместим крака, левия, на ляво. От тук имаме скок, който е с отворени крака и с отворени колене навън. И отваряме ръцете като вълничка. Имаме скок на малко по-събрани крака. И тук имаме един удар, след някой ви удра тук в главата и потъвате надолу към ляв крак. И тук имаме вълна нагоре, още една и акцент. Нали? Хум и да, акцента е, минава цялата тежест към десен, левия крак се свива в коляното, като стъпалото идва с едно зад сгъвката на десен, нали? Не просто някак си, ами навътре. И ръцете се отварят, като аз си представям, че има такъв плясък, такъв пляс, бум. Да, и се отварят нагоре и по диагонал. Има ли глава? Може би има глава. Тоест, като потънем тука, към е вълничка, вълничка, акцент, да, с главата назад, по диагонал надясно. Cool. След тези стъпки, веднага е ляв крак с лявото рамо. Му, у, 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 и акцент. Веднага десен и кик, смяна, бум, ка, и вълничка, вълничка, акцент. Тук само на това, да, има глава надолу и се връща. Още веднъж. 5, 6, 7 и му, у, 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 напред, назад, ка, и, десен, и, ка, и, бум, ка, и, акцент. Окей? Okay? Тук стъпваме на ляв крак, хващаме, значи ръцете продължават, докато се хванат, дланите хващат лактите. И това е стъпка ляв, тук има един твист и ръцете минават и така в намасте и минават надясно, и на ляв. След акцента, това е ляв хваща, ляв стъпва и хващам, завъртам и надясно, наляво. И тук имам стъпка с десен. Да, малко по-голяма, малко по-обемна и вълничка надолу с пръстите само. И тръгвам да се завъртам. Завъртам така, че левия крак ми остава отпред и отварям само през пета. Завъртам на петата, отварям. Да, е да не така са ръцете. Дясна и десна лакът нагоре и лявата длан. Hello. И се протягам. Ох, ама не много, защото ще се пръсна панталона. Иначе с санцух по-хубо става. Представете си го санцух, по-наниско. И тук изпъваме лява. И тук дигаме на пръсти на десен. Значи сменяме ръцете и те ни помагат бум, да се дигна нагоре на пръсти на десен крак. Окей, момент само. Да, много по-красиво можем това да го направим. Ще ви го покажем в един друг запис. Сасанцука.
на The Center. Значи след това скок и главата надолу, вълничка, вълничка, назад и лав, твист, дясно, ляво, стъпка с десен, завъртаме, отваряме дясната пета, протягаме се, това ми беше левия крак. Лявата на лявата пета, ляв крак се протяга и се дигам на пръсти на десен. Окей, от начало на припева, 5, 6, 7 и му, у, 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 и, и, ка, и, му, у, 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 и, I'm caught in your groove, у, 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 и, у, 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 у. По общи линии това ще чуете, едно към едно. Това е ляв крак, кик назад, се приземявам на него. Стъпвам на десния на пръстни, бете ръце са в длани, в контра на дланите са изпънати и идват насам, минават през отгоре, леко надолу, за да дойдат на нивото на раменете. Състава така вум, ка, и като три движения нагоре, надолу, стоп. Това е скок на десен, с изпънати ръце, прибирам ляв, леко в плие и ръцете идват с отворени длани, малко под раменете, прибирам лактите и минават покрай главата. Двете длани се изпъват напред. Окей, как стана това? Това е просто скок. Прибирам и, и се дигам нагоре. И от тук имаме стъпка с десен. Тръгват ръцете дясна, лава и после дясна, лявата ще върне напред. Дясна, лава, лава. И това е с стъпка десен. И се идва лявата ръка. Идва левия крак на пръсти. И от тук връщам рязко. Да, изпълвам крака напред и връщам на пръсти. От тук има един акцент, който е като хващам, затварям в юмрук лявата длан и плъзгам десния крак. И тук имам стъпка, тръгвам да се завъртам. И тук има един акцент, на който тръгвам надолу. И след това се сядам, отварям краката и ако искам си лягам, що не. И сега коремни преси. Окей. Okay. Again. Откъде? Къде сме? От тук, да. Акцент има тука. Това е на гру. У, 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 у. Завъртам. Лявата, левия крак, левия назад. И това е кик. И стъпвам на десен. И завъртам навътре. И спирам. Скок на десен. Прибирам ляв. И съдигам нагоре, тръгва дясната ръка и десния крак, лявата ръка, стъпка с ляв, рязко напред, хващам и стеглям, стъпка с десен, акцент надолу и сядаме и лягаме. Ето така. Красиво. Добре, още веднъж от тук, акцент има тук, това е на гру, у, у, у. Уф, завъртам, лявата пета, протягаме, дигаме, кик и стъпка и бум, аха, и десен ляв, стъпка, бум и акцент. Окей. Okay. Отначало припева? Не сега на музика. Първо отначало припева. 5, 6, 7 и му, у, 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 у. У, у, ха, ха, ка, и, му, у, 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 и, I'm lost in your group, у, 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 и, бум, ха, и, I'm gonna stand right next to you whenever you go, when, ка, going to. You move. I move, move, I'm caught in your groove, yeah. I'm gonna stay right next to you, wherever you're going, I'm going to. I don't need words, you don't need to say it. Go with the feeling, and I'll do the same. Oh,
That's how this works. I put you first. You twist and you turn. I wanna learn. When I'm lost, you give me order. Pull me back and push me forward. Take me in and hold me. Hold me closer. I'll follow you up and over. You control me fast and slow. When you move, I move. If you ever hurt, then I'm gonna bleed. Благодарим ви, че бяхте с нас. Благодарим ви, че изгледахте цялото видео. Благодарим ви, че учихте хореографията с нас. Надяваме се да сме ви харесали, да сме ви заредили, да сме ви дали някакви нови емоции. Ел, Мими и Айрис, ви благодарим.